Днес е деня, в който точно в 10 часа в участъка между Раковска и храм-паметника Александър Невски на земята легнаха хора, за да покажат какво се крие зад тежката цифричка. Очаквам да ги видя. Казват ми слушалката, че те вече стават, но можехме да ги покажем и докато аз говоря. Какво се случи, Лара, Габи? здравей! Буквално преди секунди се изправих тук. Участъка от Раковска до катедралата Александър Невски беше запълнен с тела. Идеята беше да са 655 човека, защото толкова са загиналите по пътя през миналата 2014 година. Българската асоциация на пострадалите при катастрофа организирах този флашмоб именно в Деня на детето, за да покажат колко е важна безопасността на пътя и колко и деца, и възрастни си отиват на пътя по много нелеп и тъжен начин. Както виждате и стикера, който е на мен, 7 милиона причини да карам разумно, да караш разумно. Инициативата е за всички. Сега ще се опитаме да спрем произволни хора и да ги питаме защо се включиха. Здравейте! Защо се включихте днес в инициативата? Имаме загинал приятел. Как? По околовръстното шосе, карайки в най-лява лента, става ПТП и той загива на място. Моторист ли? Да. Как подкрепяте и вие самия, спазвате ли правилата на пътя? Знаеме, че специално при мотористите това е много особено и... Кое е особено? Отношението на другите водачи към нас, Винаги, към левия завой на таксито или към маршрутката, която излиза от спирка? Или може би към пешеходните пътеки, които съответно трябва да се спира, но ако излизането на... Шофьорите с коли трябва да са по-внимателни към мотористите, защото не само към не ги мотористите, виждат. защо не са внимателни към децата на колела, защо не са внимателни към другите колеги, които карат коли, защо не са внимателни към тировете по пътищата, защо не са внимателни чуждите шофьори на тирове, на турски тирове, румънски тирове, които загиват също хора от тях. Трябва ли да са внимателни само към мотористите? Нека са внимателни към всички участници в пътното движение. Нека наистина, това е единствения начин, за да може да няма толкова загинали и жертви по пътя. Точно за това са такива инициативи, които да бъдат с цел привличане вниманието към по-отговорното шофиране и държане на пътната обстановка. Всички сме на пътя, би трябвало да сме равни на пътя. Дори пешеходците заедно с хората с мотори, с велосипеди и с коли. Вашето име? Владимир. Вие защо се включихте? Поради същата причина има едно неизвестно правило. Повечето клубни мотористи спазват задължително закона и правилника за движение по пътищата в Република България. Вие спазвате ли? Разбира се. И ограниченията включително? Разбира се и ограниченията. Скоро даже един наш член напусна поради тази причина, че не спазваше закона и правилника за движение по пътищата. Това е важното, стриктно да се спазват законите. Сега надявам се, че оператора може да ме проследи поне до някъде. Малко е трудно да се случи връзката, но виждам Владимир Тодоров от Българска асоциация на пострадали при катастрофи. И ще се опитаме всъщност... Здравейте! Здравейте! Можем ли само, понеже сме наживо? Ето там е камерата, малко е сложно да ни проследи. Прекрасна инициатива, събраха се хора. Кажете ни защо точно днес? Защото днес е 1 юни и защото всички сме или ще станем родители, всички имаме възрастни родители. Започва лятната ваканция, започва почивките, големите пътувания. В крайна сметка безопасното превозване на деца е много важно, за да се създаде в тях чувство за правила. 655 жертви за миналата година. Колко от тях са деца? 33 от тях са деца. Това са 2 класни стаи. Наистина много е тъжно, когато остават празни членове в началото на септември. Освен тях има и много ранени през миналата година. Има близо 200 ранени деца, тежко ранени. Те са ранени заради безразсъдството на шофьорите. И накрая последни минути да призовем хората, може би да спазват законите. Това са основните причини, поради които се случва. Точно така. Ако ние всички спазваме правилата, те са много елементарни. Тези правила са написани с кръв. Те не случайно са в закона за движение по пътищата.
ще има много по-малко сълзи и много по-малко посещения в болници и гробища. Ще продължат ли тези инициативи? Да, това е първата част от кампанията 7 милиона причини да шофираме разумно. Много благодарим. Това е от нас, колеги, тук от центъра на София. Надявам се всеки да си има едно на ум и да спазва правилата на пътя. И още веднъж честит празник на всички деца и на всички пораснали деца. Много ти благодарим, Габи.